Devoi con
Thank you.
Virgínia, как Сесан и Пипперо. Дилмано, Дилберо. Дилмано, Дилберо. Дилмано, Дилберо. Дилмано, Дилберо. Кажи мне, как Сесан и Пипперо. Кажи мне, как Сесан и Пипперо. На цъв ти да върже, на цъв ти да върже, да береш, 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 да сакаш, да береш, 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 да сакаш. Помуни го, побуцли го, помуни го, побуцли го. Те така се сади, сади пиперо, те така се сади, сади пиперо. Помуни го, побуцни го, помуни го, побуцни го. Те така се сади, сади пиперо, те така се сади, сади пиперо. Да цъфти, да върже, да цъфти, да върже. Да береш, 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 да сакаш. Да береш, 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 да сакаш. Дилмано, Дилберо. Планински събор Балкан Фолк. Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти, певци, танцьори и музиканти от всички жанрове на фолклорното изкуство. 22-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведе от 10 до 20 май 2018 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 9-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 3-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията.
Седми Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисария, България. 31 май, 4 юни 2018 година. Фолклорът на Балканите ще бъде представен от стотици творчески колективи, включени в конкурсната програма. Призьорите ще бъдат отличени с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Носителят на гран-при Златен Орфей и званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2018 ще получи и чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 14-то издание на фестивала ще се проведе от 15 до 25 юни 2018 година в Царево и Китен, България. Организаторите очакват за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте!